addition to the contract with Škoda International and Škoda Vagonka for the supply of rolling stock for the Bulgarian railways. Имам днес удоволствието да благодаря на колегите от Škoda Transportation и Škoda Vagonka за бърза реакция и добрата организация, за да подпишем допълнителното споразумение за доставка на още 5 електрически мотрисни влака. Знаете колко огромна е нуждата за българската железница от нов подвижен състав и също така не можем да скрием какви трудности срещаме при неговото осигуряване. Благодаря на представителите на Европейската комисия, които приеха нашето предложение и за първи път доставката на подвижен железопътен състав ще се финансира със средства по програма Транспортна свързаност 2021-2027 година. Новите допълнителни 5 електрически мотрисни влака ще отговарят на същите характеристики, както 20-те по основния договор, предназначени са за скорост до 160 км в час и са с минимум 300 седящи места. Нашето предложение е тези мотриси да обслужват по-натоварените направления в Северна България, като Русе-Варна, Варна-Горна-Оряховица-Мездра, както и такива на по-близки разстояния, каквото е направлението София-Сливница-Драгоман. Стойността на инвестицията е в размер на 127,8 милиона лева, като в тази цена се включва доставката на подвижния състав, обучението на персонала и 15-те години поддръжка. След 20 години, от 2005-2006 година, когато беше доставен предишния подвижен състав, става дума за мотрисите Дезиро, вярвам, че през 2026 година ние отново ще имаме нов подвижен състав, който ще осигурява добър и качествен железопътен транспорт на всички нас. It's always a pleasure for the ambassador to see that. Както винаги, за един посланник е много приятно да види, че се осъществяват успешно делови контакти и в този случай имаме удоволствието да предоставим наистина качествени продукти, които се произвеждат в Република Чехия. Вярвам, че тази сделка е добра, защото ще даде възможност за доставка на нови, съвременни мотриси, нещо, което действително е крайно необходимо. Така че желая на всички, както на изпълнителите, така и на всички останали успех и късмет от тук нататъка, а пък за всички вас трябва да кажа, че наистина осигуряваме най-доброто възможно качество на влакове от Република Чехия и се надявам, че в бъдеще ще продължим да работим по този начин. It's two months after we signed the... Преди два месеца подписахме първата част от договора и на мене ми се стори, че има всякакви основания екипът да остане да продължи да работи по тези въпроси и така да приключим и с второто предложение. По него доставяме допълнително още 5 електрически мотриси за българските железници и за мен това не е само повод за гордост, но бих казал дори и задължение, защото с нас, с нашето име се свързват най-високите стандарти за качество в това отношение. Така че ние подготвихме, сформирахме съответният екип, който да се заеме с организацията на дейността и трябва да кажа, че това е дейност, която човек не може да извърши сам, необходим е екип и ние смятаме, че сме сформирали един мощен и много качествен екип за тази цел.